Телевизия Европа, свободна зона. Аз съм Георги Коритаров. Да започнем с едно поздравление към всички, които носят имената Елена и Константин. И да подчертая, че всички онези, които биха искали специално да поздравят Константин Папазов Тити, да си включат телевизорите на Телевизия Европа и мислено, тъй като няма как не са измислени телепатични технологии, а и нямаме практика да включваме зрители, просто да отправят мислените си пожелания и към Тити, и към оцеляването на футболен клуб Левски като един от интересните съперници на ЦСКА. Тити е при мен. Добре дошъл. Добре заварил. Нека... Добро представяне. Много добро представяне. Честит персонално казано имен ден. Сега, Боже, не знам... Всички, които носят това име, да са живи и здрави. Да са живи и здрави. Елена, естествено, и Константин. Те са неотделима двойка, Константин и Елена. Така да. Че... Аз имам една колежка моя, която... Мъжки вариант на Тити Папазов. Поздравявам сега от ефир. Елена Станкова. Що не я взе? Ами защото не е на територията на София. Тя левскарка ли е? Не. Тя е сама за себе си. Сериозна, сериозна единица. Е, това е най-добре да си сериозна единица. Два остри камъка да. Нямат събиране. Е, имат, просто се чува по-голям шум, като се съприкосновяват, като тракане. Да. Сега много сложна задача ни предстои. Много-много сложна. На нас двамата? Да. Публицистична. Защото... разговорът трябва да бъде проведен аналитично, а не емоционално. Значи вече до тук сме едно ново за тебе. Значи трябва да изравниш резултата, което е много трудно. Аз затова ти казах, че Левски е много интересен съперник на иначе могъщия аналитичен ЦСКА. Опитай се да мислиш рационално. По принцип, за да мисля, трябва да преодолявам трудности. Сега. Пак съм спортист. Да, първата трудност. Какъв е рационалният отговор, изведен чрез анализ, на въпроса каква е идеята на Васил Божков да предложи собственика на Левски и ръководството на Левски да бъдат избирани с анкета? Мисли. Важно е мисли. С анкета, да. Или електронно? Електронно. Електронно. Сега. Електронно. В няколко свои интервюта се опитах да направя анализ защо Васил Божков постъпва така. Под така имам предвид, на 10 май ми даде дума и за мен е изненада, защото той е сериозен човек, в който, да не кажа ме излъга, ме подведе. Впоследствие предприе действия, които не отговарят на неговото ниво, според мен. От това, което сме създали като какво представа. Е нивото? Какво му е ами, нивото? Нивото му в последните 30 години е на един от най-маститите бизнесмени в държавата. И това какво интелектуално съотношение има? Ами, не мога да коментирам неговите интелектуално ниво и неговото и съотношението му към неговото могъщество, което има в държавата и влиянието, което има в държавата. Минало през всички правителства. Е, влияло е върху правителства? Не, не е влияло върху правителства. Казвам, че различни правителства са се влияли от него. Са били респектирани от него. Защото при всяко ново правителство, което идва, то е бил даденост на човек, който е сериозен, авторитетен бизнесмен с необходимите лостови заявления, които е имал, вероятно, защото... Значи е влияло. Влияло, естествено. Е, преди малко каза, че не е влияло. Аз съм, че е влиял сериозно в своята област. В неговата област, хазарта. А правителствата влияе ли? Върху самите правителства не, но върху отделни единици, които трябва да решават да решават законите да бъдат такива, каквито да бъдат удобни за неговия бизнес, вероятно е влиял. Този израз е много интересен, той има конкретен пълнеж. Отделни единици, които решават какви да бъдат законите, са депутати,
Депутати като парламентарни групи, а могат да бъдат и министри, които могат да бъдат така вносители на законопроект. Със сигурност в съзнанието на всеки един българин, като чуе Васил Божков, прави в неговото съзнание се ражда единствено мисълта за един много-много мастит бизнесмен. Така е популярен в последните 28 години от 1991-1992 година, когато навлиза сериозно в хазартния бизнес. Бизнес, който, като чуеш хазарт, синонима е Васил Божков. В България е много силно развито чувството на хиперболизация. Ние сами преекспонираме дадена личност. Господин Божков, ако приемем него, защото него коментираме, има определения капацитет от влияние, от уста на уста, през Тити, през Георги, през Драган, през Иван, всеки прибавя и го хиперболизира неговото влияние. И в тази връзка той в последните 28 години в съзнанието на всеки един българин присъства като боса на хазарта. Всичко, което е свързано с хазарта, се пречупва през него. Виж обаче колко е интересно. Как правиш връзката на ниво понятия между бос на хазарта, мастит бизнесмен, човек с огромно влияние и човек на почтенната дума? От това, че е бос на хазарта, следва ли, че трябва да държи на думата си? Аз смятам, че всеки човек, който по някакъв начин има по-значимо присъствие в обществото, без значение какъв е той, трябва да държи на думата си. А и дори не, ако ние живеем в общество, в което всеки държи на думата си, ще живеем по-добре всички. Добре. Естествено, има и такива, които не държат на думата си, и това по никакъв начин не се отразява на тяхната психика, да нямат свян. Аз, не защото на мен ми обещал, представил съм си винаги, че Васил Божков е човек на думата. Така съм си го представил. Виж, вие, хората, особено емоционално обвързани с Левски като идея... И по принцип превише емоционални. Някак си имате много особено разбиране и представа за демокрацията и демократизма. Ако Васил Божков наистина е обещал да даде акциите, да ги джироса на Константин Папазов Тити, да, това е акт на модела бащица, както се нарича в България, или на своеобразната футболна абсолютна монархия. Собственика на 87% от акциите ги джиросва на Тити. Демократичният модел обаче, представи си, че през тези дни господин Божков е узрял за демократизма и е стигнал до идеята по електронен път хората да изберат, защо не отново Тити Папазов? Това е прекрасно, стига да не беше минавало през гротеската с главната актриса Сашо Диков. Това би било прекрасно. Аз ще бъда първия, който да адмирирам едно такова решение, защото наистина трябва да бъде такъв, който най-много ще бъде обичан от синята общност, най-много ще бъде последван от синята общност. Това е смисъла. Взимаме и вадим от това сложно уравнение Сашо Диков. Ето го героя, но вадим го от уравнението. Оставаме сам електронно избиране на мажоритарен собственик и каузата на Левски. Ти казваш, ако не беше актьора, а той е за Оскар, той изигра прекрасна роля Сашо Диков. Това е, все едно е изработен в пиеса на Радичков. Аз смятам, че от тук нататък... Като го махнеш, да, какъв е проблема да има електронно гласуване? Никакъв. Е, защо да няма тогава електронно гласуване? Аз нали не отричам, напротив, аз поддържам теорията... За електронно гласуване. Да, и такава бих приел, пак повторям, не се сърда на никой. Аз приемам така нещата, мой анализ. На 10 в 12 по едно обяд господин Божков е смятал по един начин. В неговото съзнание се родила далеч по-демократична идея за електронно гласуване. Да. Уведомяваме и казва Тити, ако ти заслужаваш, ти ще спечелиш. Смятам, че по този начин не ощетявам никой и давам възможност на синята общност да избере този, който ще последва. Е, тогава защо? Еми защо това не се случи по този начин, а трябваше да минаваме през пенаира, в който се по някакъв начин
Виж сега. Се унижава институцията министър-председател. Нищо подобно. Е, това е мое мнение. Не разглеждаш проблема контекстуално. Къде се намира Васил Божков? Васил Божков се намира на 38 градуса температура в един от райските кътчета, едно от райските кътчета на света, така. Обединените арабски емирства, Дубай. Какво представляват Обединените арабски емирства като държавна структура? Не знам конкретно. Емирство? Това е монархия. Да. Монархия. Това е монархия. Да. В някои от емирствата тя дори се доближава до абсолютна монархия, като да речем Шаржа и някои така. Абсолютна монархия. Васил Божков диша въздуха на абсолютната монархия. И той вече го диша 3 месеца. И се изживява. Той е проникнат от абсолютен монархизъм. Първата му реакция е била да постъпи като абсолютен монарх. Ти на теб ще дам акциите. Междувременно в него европейският дух се събужда, да. И той узрява за демократизма да предложи електронен вот. Само, че междувременно минава през циганията. Ма защо случва да е цигания? Защото е класическа цигания. Кого усмя? Себе си, Сашо Диков или министър-председателът? Кого унижи? Унижи историята на един вековен клуб. Нямам нищо против. Чакай. Ако той има някакви отношения... А защо да ги е унижил? Някакъв... Как защо? Защото акциите сами по себе си на Левски представляват история и не могат да бъдат развявани от това лице. Е, чакай, това от това лице, което има претенции за морал. Аз мога да му разкажа много работи за неговия морал. Айде бе, ще разкажеш после, ще даже може и докато върват новините, ще ми ще разказвам. Морал остана в 20 век на него. Аз съм свидетел. Мой на 20 век бе, века на Великия Съветски съюз. Да бе, сега е 21 век. В 20 век му остана морал на Сашо Диков. И какво му е на морала на 20 век? На морала е префешен. Имаше социалистически морал. Тогава имаше морал, мога да разкажа история на морала на Сашо Диков. Е, кажи бе, разкажи. Ще разкажа през 98 година, ако не се лъжа, Сашо Диков като журналист на Националната телевизия беше заснел материал, в който Георги Илиев, покойни Георги Илиев, Бог да го прости, мой много добър приятел, за който продължавам да твърда, че няма да се откажа никога, защото те ми обвиняват някакви. Да. Защо съм бил приятел? Защото съм приятел. Аз съм приятел до гробката съм приятел. Да продължа. И Георги Илиев, емоционален, темпераментен, беше отпукал една на Боря Александров, който тогава е... Отпукал тупалка, моя зали. Тупалка на Боря Александров, на мача Велбашки Остендил, ЦСКА. Супер Боря верби. Александров е шеф на... Ма това беше, когато Съдиската. Велбаш беха трети. Трети, точно. И аз отидах, преговаряш. Има една фигурата на боксьора през националния стадион. И бях възхитен от Сашо Диков. Как? Ми питах бе, Саше, може да покриеме тогава беха видеокасети ВХС. И той казва, ти, това значи да се унижда моята професия. Завинаги съм сринат. Разбери, не мога да скрия материала. Ай, не го и аз се върнах впечатлен и казах на Георги, че този човек е достоен за уважение. Епа не е ли? Така е. Защо 22 години по-късно този морал беше забравен? Ми може да е узрял за идеята за актьорско майсторство. Именно много ниско ниво пиеса с най-слабата артистка. Добре, трябва да има новини. А така не ми се иска да има новини, защото толкова неща ще разкаже. Ти, но ще ги разкажеш след това. Новини.